Здравейте, днес реших да обърна внимание на разликите между градска и извънградска мотоекипировка. Тъй като често се налага да го коментирам това нещо с клиенти и да го обяснявам, за да направят по-добре избора си. Сега набързо ще се опитам да го обясня в това видео. Основната разлика е в комфорта, вентилацията и цялостната функционалност на екипировката. При градската екипировка тя се използва за кратки разстояния, чести спирания и ниски скорости. Затова трябва да бъде лека и удобна, от по-гъвкави материали, така че при слизане и качване да се облича лесно и сваля. По-добра вентилация. Тук е добре да има големи мрежести панели, за да осигурят комфорт при ниски скорости, тъй като ако няма добра вентилация, ще ви стане много топло в горещите дни. Обикновено тази екипировка е от текстил или дънков плат, както са дънките, без водоустойчиви мембрани и без термослоеве. Екипировката за извънградско каране по принцип тя е за по-дълги пътувания, по-високи скорости, различни атмосферни условия. Т.е. трябва да ви пази от тези атмосферни условия. Прави се от по-здрави материали. Текстил, кевлар, кордура. Има няколко слоя. Термозащита и водоустойчивост. Т.е. има и такава мембрана, водоустойчива и ветроустойчива. Трябва да бъде по-плътно по вас, за да осигури по-добра аеродинамика. Повече джобове, което при дългите пътувания е от изключителна важност, да има къде да оставяте неща, които искат да носят с вас, като телефони, портфейли, ключове. И това са основните разлики. И сега, за да се добия нагледно представа за какво иде реч, ще съм подготвил два модела якита и два модела панталони, като съответно единият е за градско каране, единият за извънградско, и започваме с този, който е за градско. Ето, това е модел, който е характерен за градско и кратки пътувания. До кратки пътувания преди 100-200 км. Ето тук се виждат големи мрежести панели, на ръкавите по същия начин. Леко яки, без мембрани, без термоподплати. Изключително добър избор за летните жеги и градско каране. Ето това пък са типични дънки за градско каране, които нямат излишни подсилвания и са перфектен избор както за горещото време, така и за градската среда. Ето сега може да се види вече разликата. Това е типичното яки за извънградско каране. Ето може да се видят. Това са вентилационни отвори. Тук също са вентилационни отвори. Джобове. На гърба на якито имаме също джобове. Имаме изпускатели на топлия въздух. Ето тук тези отвори. Ето сега даже ще дам да видите ето разликата между градското и извънградското. Извънградското е по-дълго, докато градското по-късичко. А това пък са панталони за извънградско каране, които са подходящи. Ето тук може да видите, това е вентилационен отвор. Те са по-плътни, разполагат с термоподплата, с водостойчива мембрана и съответно стигат до долната част на крака, където покриват изцяло. Ето тук може да се види разлика между градско и извънградско. Това са общо взето нещата, които трябва да се знаят и се взимат предвид при избора на екипировка.